Събе, в ефир си. Окей. Не съм свикнал да показвам слабост, но е време да говоря истината. Това е историята на един човек, който боли, но не се предава. Не съм свикнал да показвам слабост никога. Дори когато сърцето ми се късаше на хиляди парчета, аз стоях прав. Без подкрепа, без кой знае каква надежда. Само аз и тази борба. Станах сватбен водещ не заради слава, а заради това, че някой ден трябваше да дам светлина на други. Докато самият аз се борих с сенките си. Бях с всички известни, големи хора, които светят на сцената. Но зад кулисите никой не видя колко плаках сам. Колко пъти се събуждах и се питах дали ще издържа още един ден. И пак ставам. Това е моята история. История за любов, която боли. За жената, която беше всичко за мен. Обичах я истински, с цялата си душа. И когато я загубих част от себе си. Но знам едно. Тази болка ме направи по-силен, по-добър и ми показа, че истинската сила не е в това да не паднеш, а да се изправиш пак и пак. Това е историята на човек, който обича и боли. История, която искам да споделя с вас. За семейството ми, за тези, които са останали до мен и за тези, които вече не са тук. Готови ли сте? А най-вече за сина ми, който е всичко, за любовта, която никога няма да умре. Ако искате да чуете истината, останете с мен. Защото понякога, за да продължиш, трябва да изкрещиш от болка, да оставиш сълзите да текат и да повярваш, че утре ще бъда по-добре.